Трета серия. Честит празник. И на тебе честит празник. Айде, маля! Долу Тим, долу Киро! Варна не може да излъчи трима представители да излъчи, които да представят при президента. Ами ние са 500 хиляди. Всички от нас искат да са там. И трябва 500 хиляди да ги проверим. Дали имат партийна принадлежност. Душичка сладка. Душичка сладка. Най-големият протестиращ. Наистина. След като ги проверим за партийна принадлежност и за престъпни деяния, трябва да почва да гласуваме за тях. Значи 500 хиляди кандидати, 500 хиляди гласуване и някой трябва да нам преброи. Ние 500 хиляди избиратели, колко са за, колко са против, колко са въздържали се. И тогава да излъчим трима. Ние сме демократично общество, но това просто е невъзможно. И затова нямаме още излъчени трима представители. Да не говорим каква е опасност има, че ако се намърда някой, който е... Има хора, дето спът още. Моля да се снимайте ги по терасите и вижте. Варна! Ние, че протестираме, ние сме Варна за варняци! Да излязат! Варна се буди се! Варна се буди се! Варна се буди се! Нека на Солуне в затвора! И ако излезе някой, който е лобира за мафията, спокойно може да ти да каже на президента: ние протестиращи от Варна искаме да се върне правителството на ГЕРБ, да накомандва още 10 на 12 години. Това за нас е неприемливо. Това е най-древният организаторски проблем. Други е, че в момента сме толкова зле. Аз лично съм с 24 лева в джоба. Знам колко са, защото са ми последници. Много сме, защото сме тотално всички сме зле. Затова толкова много хора са против мафията. Но на ръка празника 3 март. Но и това цялостно негодование е точно от това,
че ние сме много зле. На този ден се е решило, че държавата България е суверенна и свободна. След 500 години турско робство се е решило, че сме суверенна и свободна държава. Значи за 500 години не са се случили толкова лоши неща за нас, както за тия 23 години от мафията. Под властта на мафията. Защо? Всички си продадахме декарите земя, които имахме. Лично аз ги продадах моите, за да оцелея. Освен тях, всичките ми приятели в момента са в чужбина. Пак по същата причина да оцелеят. Оте да си чистия празника. Даш си празник. Благодаря. Значи всички са в чужбина. Освен това, за тия 23 години... О, здрасти, благодаря за организаторските способности. Вчера знаеш какво става? Та, нататък. Значи, за тези 23 години успяха да измучат злато колкото могат. Останалото за още 23 напред да бъде доизмукано. Същото е с гъста ни. Такава ограбване никой не успя да направи за 500 години. Освен това, не стигат суровините ни, които открадват в момента, за още 23 години напред. Искаха да надупчат, да измучат гъста, чистоя газ, под глинестите слоеве и да изсипат милиони тонови отрови в нашето подземно езеро под Добруджа. Това щеше да спре всякакво производство на зърно, на неговата преработка във вид на месо към животни и така нататък. Ние нямаше да имаме и хляб. Това е по отношение на шистовия газ, който искаха също да наунищожат с него. Просто за тия 23 години сме толкова зле, колкото не сме били след 500-те години. Близък план. Аз след двете серии, които излъчих, всяка седмица излъчвам по една серия. След двете седмици, които излъчих, вижте какво се случи с моята кола. Плескаха я. Вътре с бременна жена и дете. Златото ни смукаха. Гъста ни смучат също. 20 години напред е дадено. И знаете, от всичко тия богатства 1% и половина остава за България. А като и не е кражба, не знам кое е. 99% почти отиват в чужбина. И още 20 години напред, за да съм сигурен, че нищо няма да остане в нашата земя. В една вечер от протестите всичко изглеждаше нормално. Всички си викахме, каквото ни тежи. Мафия! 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 Но взеха, че мутрите се ядосаха. И вижте какво се случи след 10 на минути. Атакуваха дядото с плаката. Един от фотографите се опита да го защити. Получи юмурци в лицето. По-точно носа, виждате. Вижте резултата. Скъсаха го, нали? И избягаха.
Чакай, колко стана? Удариха го и избегаха. Знаете ли, Скъсаха господин, плаката. вие сте герои, защото и мен се опитаха да ме спънат. Кой да удари? Им скъсаха. Долу Тим! Долу Тим! Да му намерим и да извикам полицията! Скъсаха! Какво стана? Плаката на дялото с кмета. С кмета и с Тим. И аз го питах човека, що го късаше. Ето, видяхте ли? Аз ти казах, че има провокатори. Късаха плаката на кмета и Тим. И накрая го набиха човека и изляза мина полицай. Нищо не направи. Апарата на откъпно. Просто тимаджиите подиляха. Защото просто хората говорят само срещу тях. Като най-големият ни проблем. Тая катастрофа с моята кола ми блъснаха с много голяма скорост, 70-80 км в града. Долу, Киро, долу, Тим! Благодаря. Блъснаха ми с 70-80 км вътре жена ми, временна, втори месец и детето ми. Но аз не съм спрял, даже и камерата ми е изчупена. Едвам снема. Но това няма да ме спре. Защото аз нямам друг избор, аз не мога да спра. С моите 24 лева съм за никъде. Всеки ден работи срещу нас, всеки божи ден. Времето тече. Тик-так, тик-так, тик-так. Да не говорим, че пред президента са се появили лица, които нямат нищо общо с мнението на протестиращите. Не случайно протестиращите се отлюспиха от тях, защото ние не искаме предатели в нашите редици. Ние искаме цялата власт за народа. Безусловно, 100% и безусловно. Няма да спре. Излъчват само лоши неща от протестите. Не излъчват стойностните, важните неща. Но тук ще видите всичко. Тук няма цензура. Тия 3 филма ще видите неща, които никъде няма да ви ги пуснат. Никъде няма да ви ги пуснат. По никоя телевизия. Докъдето погледа стига, е все народ. Тук са поне 60-70 хиляди. Поне 60-70 хиляди. Поне 60-70 хиляди гладни хора. Всички празнуваме празника, ама искаме нещо стойностно да се промени. Здравейте, деца! Това е за протестиращите запис. Влезте и в Замунда. Битката за Варна, първа, втора, трета серия. Под битката за Варна, Замунда. 100% в ръцете на народа. Безусловно. И после ще изчистим всички, които са намъкнали партийни поставени лица. Защото просто наплива на такива е страшен. Не можем да се отървем от тях. Днес е 3 март и уж сме се освободили от турско робство, но в интерес на истината сме попаднали под друго владичество. Батерберг, Фердинанд и всички те са чужди гости, дошли да ни оправят за 800 дни, като техният наследник Симеон.
Но до кога? Няма да търпиме повече. Минахме през комунизъм, през капитализъм, но капитализмът само защитава интересите на монополите и на политиците, които крадат и гледат личния си интерес и личните битки да някой да не им вземе парите от новите. Това е. Няма да се предаваме. Ще се борим до край. Аз съм с 24 лева в джоба си. Ти с колко си? Аз съм с 15. Колко много народ. Господин президент, колко много народ. Искат властта. Безусловно цялата, господин президент, цялата. На 100%. На 101. Не се правите на хамави, че не ме разбирате, господин президент. Вижте какво става отзади, има неизборимо хора. Неизборимо много хора. Не ги лъжете тези хора. И малки деца разбраха. Гражданско общество да вземе изцяло